Па може у арабските емирства или в Дубай и Австралия може да намерим скайленов мотор. Стандартният 280. Ски скайленов. То не може да се зацепи. Това е добре. Катото почва. Да, супер е, бати изпуска лявата слава. Иначе той се хвали по медиите с десния волан, мрън. Сега имаме молба към абсолютно всички, които са се наредили там на оградите точно до арката. Уважаеми приятели, ще ви помоля да се изтеглите навън. Иначе просто докато не се преместите от съображение за сигурност няма да продължиме. Арката? Силно това. Старта. Абе, колко са състезатели тия не знам, ама на оборота на входа за видео. Си бал майката. Неко хиляди. Неко хиляди тук селяци по деските. Кой ти дава един апартамент на дъжда. Вика абсолютно всички участници в клас стрит задно предаване със своите автомобили пред хангара. Още веднъж на вниманието на всички участници в клас. Въпроси мисля, че даже не е стандартното и друго адекватно атмосферна. Хангара при главния съдия.